момче кара! Браво! Това няма кой да го изкара тук, да знаеш. Това беше кара. Айде, да. Бати пича, направо да дойде, ме взима мотора и да го изкарва. Тази гума, тя се върти наляво надясно. Гума за 80 лева няма какво да се чака. Ами дай, включвай да го вадим. Аре, палим бута, един да дърпа, друг да бута. Дай го качи да го изкараме. Дай го качи да го изкарам. Ето писание. Вие го дърпате, Даска, ти го дърпаш към теб, го гъташ насам и то опира. Трябва мотора малко прав да го държим. Ами ние почти сме излезнали, бе. Още малко. Няма лафане, че си по-висок кормилото да мога. Добре, да. Как ще го ставали? Защото казахме, че ще го бута. Кой че? Ти го изкарам тук. Ние сме го изкарали, бе. Да. Айде, давай. Какво правя? Братό, се мигаме. Да не си натиснал копчето, бе, човек. Ми да. Тази гума ще махам. Тази гума ще махам. Тук камън са много такива. Много лигай. Сега моята колко излее.
Ще слагам друга гума. Бата, аз в... Не, че толкова ми е виновна гумата, ами аз си не мога. Ама гумата не става. Важно. Вода скали, ти ли си, бе?